Няколко неща ще се променят, ако данъчната ставка за плодове и зеленчуци се намали от 20 на 9%. От една страна продукцията ще се увеличи, от друга ще има и ръст на приходите в хазната. Мнението изрази Мариана Милтенова, председател на Националния съюз на градинарите в България. Убедени сме в това, ще намалят и злоупотребите. Вие знаете и за обвързаната подкрепа. Голяма част от хората, които започнаха и се включиха, така да се каже, уж като производители на плодове и зеленчуци, те реално не са производители на плодове и зеленчуци, а отчитат само едни фактури на минимални стойности. В тази връзка също има какво да се направи. Ние още преди 3 години сме предложили да има минимални продажни цени за продукцията на плодове и зеленчуци, защото нелогично е да продаваш продукция, примерно от домати за 5 стотинки, 6 стотинки, да даваш тази фактура и съответно на тези 5-6 стотинки да правиш ДДС 1 или 2 стотинки, което абсолютно нелогично. Така че в тази връзка се надяваме, че държавата може да влезе в ролята си и да направи корекция на тези, така да се каже, неприятни практики. Да знам, че в Румъния има подем за производство на плодове и зеленчуци, има развитие и това намаление на данък добавена стойност увеличава интереса на производителите да работят на светло. Много съм така убедена и вярвам, че при нас в България ще се получи същото нещо.